Следобедния блок на Дарик Радио. Останалото е между другото. 15 минути остава до 3 часа. Отново гост в студиото. Много ми е приятно. Кажа добър ден на Атанас Шарков. Здравейте! Атанас Шарков работи от 15 години в сферата на IT иновациите. Първата фирма, която създава е на 19 години. Неговия патент за пренос на видео и звук се използва в Съединените щати, в Япония, в сферата на телекомуникациите. Днес повода да гостува обаче е най-новата му идея, най-новата разработка, която слага край на нелегалните таксита. Това е ново приложение за дигитално такси или такси от бъдещето. Такси от бъдещето, край на пиратските таксита, звучи много красиво. Сега трябва да разберем какво се крие за това. Разкажете ми най-напред как дойде идеята. Първо здравейте на вас и на вашите слушатели. Идеята се роди доста спонтанно сред мои колеги. Просто един ден обядвахме, беше зимен ден и решихме, че наистина е дошло времето предимствата на интернет да достигнат и до хората, които се движат всеки ден по улиците и до нас, потребителите, които ползват тези услуги. И просто така. Наистина, тъй като екипа, с който работя, са хора, които своя живот са прекарали пред компютрите, създавайки най-различни нови неща. И поради тая причина ни хрумна тази идея, тъй като интернет достигна като че ли до всеки един човек в момента, но тази сфера на логистиката, на хората, които са по улиците всеки ден, куриери, такси компании и така нататък, някакси не чак толкова е стигнало и решихме, че е дошло времето и те да станат част от глобалната мрежа. Как точно стават те? Ето, даже ние си говорим, освен помежду си, и на доста таксиметрови шофьори ни слушат в този момент, които са позадачени. Как точно стават нещата? Вече мобилните устройства станаха ежедневие за всеки един от нас. Преди 4-5 години, когато глобалните компании американски създадаха първите мобилни устройства, таблети, те изглеждаха като нещо чуждо, непознато и скъпо. В днешно време, тази година, вече може да се каже, че наистина таблетите станаха нещо, което всеки един потребител в днешно време може да си позволи. Особено за таксиметровите шофьори, за тях това не е лукс, това е необходимост, защото това им осигурява работа. От друга страна, в България, таксиметровите шофьори имат една граница, която не могат да прескочат, тъй като не всеки от тях има компютърно образование и така нататък. Но таблетът дава тази уникална възможност буквално всеки човек за няколко минути да се научи, тъй като основното него предимство е лесната употреба. Да. И на практика, за да работят този род услуги, е необходимо някакво мобилно устройство. Таблет или смартфон, и двата типа се поддържат. Да. Това е единственото, което шофьора трябва да направи, след което сваля безплатно приложение в таблета си и с една постоянна онлайн връзка с глобалната мрежа, вече той осъществява връзка с нашите сървъри и на нашите партньори такси компании. Тоест, такси компанията в този случай изобщо не е прескочена, така да кажем. Напротив, тя съществува, тя е партньор в организацията. Да. Обикновеният човек иска да пътува от точка А до точка Б. До този момент набираше телефона на оператора, оттам нататък се свързваше с диспетчерка, която пък от своя страна се свързваше с такситата. Да. Сега ролята на диспетчера изчезва. Така ли да го разбираме? Да, не, по-скоро я разширяваме. В смисъл, тъй като ние работим и в банковия сектор, въвеждането на интернет банкирането не изчезнаха банките от това нещо. Фактически човек ще може абсолютно самостоятелно, както на английски е термина self-service, от своя смартфон с едно-две докосвания на дисплея на своя телефон да поръча таксито, което желае. И вече системата по автоматичен път да направи връзката и да открие най-близкото такси до него. Но като че ли това, всъщност, като казахме, че ще пребориме копърките, това наистина е наша цел, но не да се борим срещу тях,
тъй като не ни харесва този подход. Ние по-скоро искаме да намерим най-добрите такси шофьори, защото те са около нас. В момента и в такси компаниите ние не можем да си представим, в една такси компания може да работят 200, 500, 1000 човека. И ясно е за всички от нас, че има по-добри шофьори, които се стараят дори да не ги забележат, дори да не ги потупат по рамото. И обратното, има шофьори, които не са такива. Нашата технология също дава точно тази възможност човек да получи не само най-близкото такси до себе си, тъй като в градски условия близко такси винаги има около нас, но да получи най-доброто. Начинът, по който оценката се дава наистина интересния начин е, че това е оценка, която се дава от всички потребители на таксита всеки ден. Тъй като нашата система вече работи в пилотна фаза, така да се каже, в София и в няколко други града в страната и в чужбина, ние в момента рейтинга не е включен, но точно защото не искаме да потрупаме достатъчно историческа информация, т.е. няколко месеца, за да може тази информация да бъде наистина качествена. Т.е. хората, когато получат такси от приложението, да са сигурни, че получават качествена услуга. Много хубава идея, наистина идеята, която е бъдещето, но не бъдещето в далече някакъв план, а бъдещето буквално утре. Да, буквално утре. До година. В чужбина казахте, освен България. Къде в чужбина и изобщо има ли нещо подобно правено другаде по света? Истината, че така мобилното такси или дигиталното такси е нещо, което в момента е бързо изпитва голямо развитие в няколко части на света, много бързо последните 2 години. В Европа, в Германия, в Великобритания, в Щатите, вашата колежка преди малко, вашата гостенка. Вчера четах, че в Нью-Йорк е взето решение за развитие на такава система. Но това, така да се каже, в самото начало. Навсякъде се правят се експерименти с различни модели, но наистина това ще се случи, както се случиха поръчките, букинга на хотели по интернет, след което самолетните билети. Сега дойде момента това да стигне и локалната индустрия, защото хотелите и самолетните билети са нещо, което достъпвате с целия свят през един интернет сайт. Докато при такситата проблем е, че връзката на всеки един град до една такава главна мрежа отнема много време да се изгради. И това е нещо, което тепърва ще се случи и там ние мислиме като подход на българска компания, която развива така нещо, да бъдем успешни на международните пазари, тъй като тези първи проекти те бяха повече ориентирани към това да се представи самото приложение на потребителя, а не да се осигури една глобална услуга, която да даде на множество такси компании от най-различни градове и най-различни държави да бъдат част от една глобална мрежа. Това, което обикновено българските таксиметрови шофьори се чудите, дали това ще им коства някаква допълнителна инвестиция, тъй като те хората по разбираеми причини си правят сметка общо, взето кое колко струва. Каква ще бъде допълнителната инвестиция изобщо и конкретно за всеки един? На практика допълнителни инвестиции има, това е закупуването на таблета, но само устройството трябва. Ако сравним с другите неща, които те сега така или иначе вече си купуват, радиостанции или по-сложни диспетчерски устройства за коли, цената на таблета е по-ниска и от двете. Така че таблет има своите недостатъци, но и много повече предимства, тъй като тя ще им даде достъп до всички останали услуги на интернет мрежата. Тоест ще преодолеем тази бариера, която има за тези хора. И едно от нещата, които нас много ни харесва в цялото, е интереса на самите шофьори, които вече са в системата. Те буквално като деца се радват, тъй като казват, аз съм на 50 години, до сега само внука ми или сина ми ползваха компютър вкъщи, а сега вече и аз. И това наистина става факт буквално за дни. Мене лично това е една от нещата, които най-ново ми е така интересно как ще се развие не само в България, тъй като ние и в други страни, така както казах, вече активно действаме и ще бъде една от интересните предизвикателства на този проект. Другия въпрос, който нормално да притесни някой, какво правим с шофьорите, не само в България, изобщо в световен план, които са великолепни шофьори, обаче отказват да направят тая крачка към дигитализирането на таксито си. Те остават извън системата по някакъв начин. Това е нещо, което ние ще инвестираме на всяка цена да не се получи и смятаме, че леснотата на употреба на системата наистина ще привлече повечето шофьори. Ние вече ходим и в страни на изток от нас и виждаме, че дори в икономика, където нещата са по-елементарни, така да го кажем,
хората пак са заинтересувани. Смартфоните във всяка една част на света в момента вече ръста им е над 30-40% от населението, т.е. това не е нещо, което е само за богати хора или само за програмисти. Така че в това отношение съм убеден, че няма да има ограничения. А по отношение на потребителите, ясно е, че не всички хора ще минат на смартфони в други ден. Системата, де-факто, както казах, ние разширяваме функцията на диспетчерските центрове и тя ще може хората ще продължат да могат да си поръчват таксите и по телефона, но този път таксито, което ги обслужва, ще бъде по интернет, ще разбере за тях. Да. Така че системата поддържа и гласови обаждане по телефона, обаждане през смартфона, през интернет, от всякъде. Така като ви слушам, като гледам и CV-то, биографията ви и така, като съм наясно и с статистики световни, българският IT сектор стои много добре в световен план. Да. В смисъл, раждат се идеи, работи се. Така ли е от гледна точка на самия IT сектор? Ами, безспорно е така. В смисъл, не само аз, много мои колеги, ние вече наистина създавахме продукти и ги продаваме навсякъде по света. Имаме проблеми локални от локалната най-вече, среда. Аз в един от предишните ми проекти се опитах да променя, т.е. да направя продукт не само за Щатите, за Америка или за Западна Европа, да направя нещо за нашия собствен пазар. Бих казал, че на българския пазар бизнеса и потребителите са изключително иновативни също. То не е само от програмистите това да идва. Но имаме като цяло проблеми с това, че нямаме проиновативно мислене от страна на институции, държава, и големи компании, и то по-така публичните компании. Плашат се още от това. Така ли? Не е точният термин. Не е точният. Ние разработахме един проект за мобилни плащания в българските банки преди 3-4 години, който беше на глобално ниво, световно. В Европа бяхме втори. И системата е лицензирана от БНБ и успешно пусната в действие, но тя все още не се предлага. И това показва, нали, просто колко институциите ни все още, нали, при предишната гостенка в Америка, тъй като там сме работили, всяка нова иновация, добра или лоша, хората се чувстват длъжни да я пробват. И да видят вече какъв ще е ефект. Ако е лоша, ще я махнат. Следващата ще дойде. Докато в България, когато дойде иновация, аз много често в началото чувах отговори, ама това го има само в Япония. И аз казах, да, прави сте, всъщност, може би аз нещо съм избързал. След това чух обаче, след година и половина отидах и им казах, мобилни плащания вече има и в Кения. И те наистина тръгнаха и в момента от Кения, половин Западна Африка е превзета, в Индия, в Китай и на много други места. Те казаха, но ние и с кенийците ли да се сравняваме? И това мен вече много няма годия. Да. Стискам палци на тази идея да потръгне. Тоест сега е в един предварителен етап, който се надявам да мине добре и лека по лека, защото това е бъдещето и няма по-скоро с нас е добре да се сравняват, отколкото ние да гледаме и да се опитваме да бъдем като някой. И това е моята мечта. Много благодаря за това гостуване. Оставаме във връзка за всичко интересно и по този проект, и при други. Атанас Шарков ми беше на гости. Това е българинът, който измисли и проектира ново приложение за дигитално такси, което всъщност е таксито на утрешния ден. Още веднъж благодаря. Благодаря много. Това е Дарик.